като местната управа. Може би наистина това... Местната управа обаче в късните часове е казала, няма държава, Пламен Орешарски не си вдига телефона. Това беше отречено от нощи. Nu men till mig stör det vackert blöd till dem. Upp med dem. Колеги, в момента всички виждаме един от тракторите, багерите, които са тук. Работите започнаха буквално преди минути за отводняване на улиците, тъй като знаете, че всичко е задръстено. Вероятно, час по-скоро трябва да се отпушат каналите, улиците да бъдат по-проходими. Това са началото на тези работи, поне тук, на тази улица. Виждам, че в този момент пристига и още една такава машина. И още една има зад нас. Вероятно, пред целия ден ще приижда тежка техника, която трябва да се справи с това. Ники, освен на... Слушам, освен на тези за този квартал на училищни блокове, имаш ли представа?